Танцувам от 5 годишна. Не съм сигурна, че тогава съм осъзнавала изобщо какво са за мен танците, но винаги са ме влечали много силно. Може би вече като станах на 13-14, почна да става по-сериозно, почна да отнема много голяма част от времето ми и почна да се усеща, че липсвам на някакви други места, като семейството и училището. Примерно си спомням в 7-ми клас, трябваше да ходя, нали, на уроци. И в същото време пътувах 2 пъти в седмицата до Варна, за да ходя на тренировки, а в Каварна водех групи за малки деца на 4 места. И така, нямах много свободно време, но ми харесваше да ми е такова ежедневието. Като се преместихме във Варна, нали, претекста беше, че отивам да уча в гимназия. За мен беше танците. И бях много щастлива, че най-накрая ще мога да тренирам. И идвам 8-ми клас, приета в езикова, с немски. И то се почна всеки ден в залата. То на мен не ми е достатъчно, аз искам още. Преди училище, след училище, до 11-12 часа седим. Обаче те искат да уча, аз не насмагам. И финансово много трудно вече издържахме, защото спортните танци са много скъп спорт, който не връща от никъде. И се наложи да прекъсна за някакво време. Много тежко го изживях. Живях някакъв период с мисълта, че ще замина за Австрия, че ще уча там. Обаче в момента, в който си помислях, че трябва да замина, ме стягаше всичко отвътре и осъзнах, че няма да заминавам. Нашите, никой от семейството не подкрепя. Поне аз виждам, че не е това, което им се иска да бъде за мен. Една приятелка ме беше поканила да отида с нея на един танцов лагер в Лондон. И аз си нямах никаква идея за какво става на въпрос, обаче си викам и ми... Естествено, че ще отида. Ето, аз сега реших, че ще се занимавам с танци. Тя ми предлага, ами да, трябва да отида. То това си е, нали, знак. Лагера беше за хип-хоп, контемпорари, стилове, които аз преди не бях танцувала. Там преоткрих танца по нов начин. Видях, че можеш да импровизираш. И видях, че когато импровизираш, ти всъщност си безгрешен. И след това вече започна истинското ми търсене на реализация в танците, защото тогава видях, че няма да стане с спортните танци, макар че не признавах никакъв друг вид танци, никакъв друг вид спорт, върха, който можеш човек да постигне в живота си. В момента аз танцувам high heels, това са танци на високи токчета. Това е стила, в който се развивам най-много. Но това как преживяваш стила, който танцуваш или танца, който танцуваш, какъвто и да е той, зависи изцяло от емоционалния ти заряд и от чувството, което влагаш. В началото, да речем, учиш някаква хореография, учиш дадени стъпки и си изцяло, нали, съсредоточен в това тялото ти да изтанцува тези движения. Идва един момент, в който ги запомняш. Тогава е момента, в който трябва да излезеш от себе си и все едно се гледаш отстрани как ги танцуваш. И ако успееш после да се върнеш в същия момент, се получава някакво сливане на материя и дух. И това е върховно преживяване. Просто това е истинският танц. Мечтая много нашироко и не се спирам да мечтая, защото разбрах, че нещата се случват тогава, когато ти вярваш, че ще се случат. Много пъти съм си казвала, нали, в моментите ми на отчаяние, примерно, никой друг не го е правил това. Как очакваш да стане? В смисъл, но нещата се промениха. Когато започнах да си казвам, че ако никой не го е направил, аз ще бъда първата. И ми се иска да достигна до колкото мога повече хора и да им предам тази искра, която е в мен, която няма да изгасне. Може би това, което би ми било най-голямата цел и най-голямото постижение е да задействам нещо в този, който гледа.
просто да му предам нещо. То не е задължително да е моето преживяване, не е задължително да е емоцията, която аз чувствам, но по някакъв начин да го накарам да преживее момента с мен. Стремя се, искам да се науча да го правя, искам да науча моите танцори да го правят. Там е смисъла на танца според мен, защото окей, формата красиво е, наслада за окото, супер. Твоето лично преживяване, супер. Ти намираш някакви неща за себе си. Но ако успееш и да го прехвърляш на някой трети, тогава си заразил.